Вода за цветята от Валери Перен ни разказва за една история за самотата, която намира самишленици и за любовта, която идва най-неочаквано. Героинята Виолет Тосен загубва работата си и новият избор от обявите е пазителка на гробище. Тя трябва да отваря вратите сутрин и да ги заключва вечер. И когато близките не могат да се грижат за гроба, тя да го прави. От гробище тя ще направи градина, където ще събира болката на хората и ще им помага. Това място ще научи, че живота е кратък и важните неща са пред очите ни. Ще срещне много хора и един ще бъде по-специален мъж, чиято майка е погребана до непознат. Кой е този непознат и защо тя не е пожелала да бъде в гроба на мъжа си? Виолет ще му помогне да разбере тази тайна и между другото ще се влюбят един в друг. Вода за цветята от Валери Перен е роман за любовта, която е вечна, за болката, за силата да продължиш и да бъдеш щастлив.